Здравейте хора, аз съм Чичо Мъгли. Днес ще играем Brawl Stars, но днес не съм сам. Тук до мен е братовчетка ми Сияна и днес съм се включил към нейния клан. Ще играем с нея. За жалост сме само ние в клана. И стана един много голям гаф. Влизам си аз да тегля някоя игра за вас, но нямаше такава с игра. Тегля някоя друга, изтривам една игра друга. Гледам, нали, махам Google Play и гледам, нямам ги две игри. Brawl Stars ми е изчезнала. И сега почвам на много хора, много ме яд. Имам само Нита и Шелито, които изобщо не ми помагат, ако съм слаб. Защото ето каним Систо. Тя ще се обажда от време на време. Здравейте! Имам само Game Grab, но тя ще ме включи към Showdown през нейния телефон. Аз играя от таблета си и снимам от таблета си, защото телефона ми е в къщи. И го забравих и сега съм само с телефона. И да започваме, но да видим кое ниво искате. Showdown, Game Grab, това другото, дето е Showdown, защото и East. East ще играем. Или Game Grab. Добре, айде. Game Grab ще играем. Добре. Но ми е трудно да снимам с друг човек до мен. Айде. Трудна работа. Айде. Ти си смен. Ауле. И пак умрях първи. Винаги аз първи умирам. Независимо на Game Grab, на Showdown, на всичко първи умирам. Преди малко играх, за да вдигна малко ранкове и да спечеля втори бролер. Но не спечелих много и много мразя интернета. Тая игра, не знам защо, ама има винаги проблеми с интернета. Дай би. Убиха я. Дай, бой. С мечката. Ще се оправите с моята мечка. Айде. На баня. Убиха ма. Си. Не чуе да ми вземаш джемовете. Ма ти си на малко живот. Защо умря? Не. Брока, гаден брок. Защо с моята мечка ще се разправите? С моята мечка. То гаден интернет. Направо лаги. Нямаш как да го преобърнем рунда. Този клип ще е сравнително дълъг. Отварям чест. Съвсем не съм забелязал. Да видим какво ще ми се падне. Нов герой! Алелуя! Поко! Yes! Той ми е любимия герой след Колта. Както виждате, братовчетка ми е с Колта, любимия ми герой. Давай, реди. След 1 или 2 часа, когато го направя това видео, ще направя видео за защо се казвам 192 в играта Brawl Stars. Ай, ще ме изгърбят!
Спасяй! Как да те хилна, ама бягай от този, бягай от този. Те не знаят къде си. Ай, отия! Ай, бе. Не, сега ще убият там. Чай, сега ще им покажа аз. Ще им покажа. Трябва да хилна. Yes! Дай! Бихме ги. Аре бе, що не умират ти? Гадини. Тук ли се криете? Видяхте. Аз съм много назад материала, имам 20 купи. Пък имах 850. 860 и няколко. Приплеснати сме! Help me! Не, дръпна ме. Умирам. Защо умираме? Плюс 2. Съгерам. Имах 3 героя, пък имах 10 героя. Имах Колта, имах Була, имах Джеси, Фрога го нямах, Дайнамайт го нямах, Бото го нямах, Ел Примо имах, Барлито го имах, Пеницо, много хора имах и Дарила, ама къде правя хора, известно време няма снимам на Brawl Stars, да се поразвия малко. Известно време, 1 месец минимум. Много ме яд. Дайнамайк. Гнусен Дайнамайк. Гаден. Марес, как умря? Защо умря? Защо бе? 0 купи. 0. Дайнамайк. Най-гадния. Смени си бролера малко. Тара. Тя ти е най-хубавия герой. Айде, реди. Are you ready? Ще отивам на това. Оле, тук се е събрало цялото население. И гледай, Криса в храстите. И тук ще я изненадам. Ти отиди от другата страна, така. Тя къде изчезна? Гадината изчезна на някъде, бе. Умирам. Супер! Убия. Не, кроу. Гаден кроу. Ще апгрейдна. Ще хилна. Има такова оръжие. Не спирай да се движиш. Ако спреш да се движиш, ще оцели. Умрята. Не. Нагоре, ама трудно. Приплеснат съм. Край умирам. Нямаше как просто. Ти са съживи. Бягай надолу. Надолу. Криса там. Ти оръжията издаде. За жалост. Аре бе. Мерси бе. Оре! Вие ли сте? Тия деца ни пречите, бе! Виле! Убий ги! Убия! Не натам! Как че... Ние сме четвърти ли, бе? Нещо
играя с Шели. Ти си оптимизъм. Или? Ай, който искаш. Който искаш. Айде. Не видях кога мина толкова с бързо време. Аз ще го... На къде стрелям аз? Тъй. Маля колко много искам да ми се падне елпримото. Елпримото, ако ми се падне, аз съм ги разцепил тук. Айде, то се умря и то се умря. И другите да умрат, да бъде смърт. Тежка смърт. Вау! Ко беше чудо, бе? Никога не съм печелил толкова бързо. Не. Аре. Тук... Бързо. Гадния брок. Умирам. Умрях. Yes! Браво. Толкова бърза победа не съм имал. Yes! Отключи ми се шоудауна. Маля, от кога? Чакам шоудауна. Имаме още време. И още една игра, последна. Шоудаун. Дуо. Насам. Ти удряй по ти, аз ще идвам насам. Защото мисля, че има чест. Тук насам. Не, няма чест. Има хора. Не. Гадняр. Гадньор. Гадовете. Тъй. Бой. Yes. Вземи ги. Мале колко бързо ги умряхме. Ги убихме. То се в храстите. Видя ли къде са скри? Сега ще го думни. Сега ще го думнат. Бягай. Умрях. Защити са. Трета си. Гледай как го взе нагло. Пред очите ти. Що в кръст? Оле, че гадното. Айде! Ужас, умряхме. И хора, това ще бъде от клипа. Надявам се да ви е харесал. Струшете лайк бутона, абонирайте се за моя нов канал, който е този. И довиждане и до нови срещи.